Жорка, гледай, майка. Това червеното е пълно и то със слоя. Това съм го изразял тук. Трябва да го изрежем на него и надолу. Това също е лой. Много малко месо ще остави. Правим го, пак ти казвам, за всеки случай, да не ви се види това, защото това е мазната си вълма. Гледай какво е. Трябва да го изхвърлиме тия работи. Не е като това, че да е сега фанал една треска. Или така, 40. Гледай, това е лой с тази дебелина. Гледай ножа колко е широко. А това продължава навътре. И отделно тук има това червеното е супер мазно и със слой. Че пребеме поне в коса.